Аз съм 1,69 висок, найс. Той е 1,95 и днес ще видим кой ще има повече успех в забиването на мат. Ниския или високия. Правилата на предизвикателството са следните. Всеки прави по 5 рунда, т.е. 5 момичета, които ще заговори, като се редуваме. За 1 Z Instagram получаваш 1 точка, за 1 Z телефонен номер 2 точки. Ако бъдеш отрязан, 0 точки. Разбира се, този, който направи повече точки, печели. А загубилия, леле загубилия, какво трябва да направи? Да извикаш с пълно гърло. Йо, човек, върна. Сигурно ли си ще го направиш, ако загубиш? Аз ще загуба. Ти ще загубиш. Няма това да стане. Големата работа. Напишете вие в коментарите кой мислите, че ще спечели. Оле, ужас. Много зле. Къде попаднах? И нека сега да определим кой ще действа първи. Ще хвърляме чоп. Кой избираш? Ези или Тора? Ези. Втори дуо. Ези! Пак е той! Аре, брат, трябва ти да действаш първи. Успех. Това е доста рисковано, което си мислиш. Какво си мислиш? Няма какво го мислиш, трябва да го действаш. Round 1. Fight. Здрасти. Кой чакаш? Кой чакаш? Мен ли? Да. Виж съм аз. Вече сме приятели, между другото. Какво? Вече сме приятели, между другото. Да. Какво правиш днес? Ще изляза с един приятел. Ага. Ама приятел или... Добре ми. Най-добрият приятел, такива неща. Който е в врата. Обратен, ага. Това е доста такова странно. Странно? Защо? Да, въпреки че вие сте най-добрите приятели на тези приятели, така че... Вие момчета, защо не вярвате? В кой не вярваме? Аз не мисля, защото винаги никой не вярва, че той. В смисъл, докато не го познаят, не вярват, че е гей. Той се му личи такова. Той е под прикритие. А? Под прикритие. Стой, съжалявам. Няма много време. Казвам, по-бавно да се забави малко. Добре, ми изчакай. Айде. Какво казваш? Архитектура учи. Аз уча интериорен дизайн. Интересно, мога да направим някакъв проект. Тя ще построя една сграда и интериорен дизайн. Ще станем милионери. Направо. Направо ти взимам телефонния номер и да се оговаряме. Добре. Пишеш ли? Айде, опитай се. Давай ти. Да си звънна ли? Да проверим. Все пак това е бизнес, нали? Трябва да сме точни. Да. Ето това. Успял да стърти опит на втори опит. Мишо съм аз. Мишо, ти ми каза, съжалявам. Да, и аз съм те запомних, извинявай. Приятно. Сега вече ще те запомня, като запиша. Само ще гледам да ги объркам. Лек ден. Само първото ме води с 2 точки, мамка. Как му откажа почне толкова силно, брат? Че няма ми е лесно са. Трябва и аз сега да взема номера, за да сме равен. Damn, бро. Damn. Охо, здрасти. Що така си намръщена и виж и времето се е намръщило. Усмихна се сега. Сега се усмихна, може би слънцето ще излезе всеки момент. Как се казваш? Анастасия. Анастасия? Да. Много готино име имаш. Благодаря. Джорджо Соланас, приятно ми е. На мен е приятно. На къде вървиш? Към Макдоналдс. Макдудълс. Не, Макдоналдс. Ага, не си яла днеска и това за първи път са. Не, там ме чакат моите приятели. Твоите приятели, добре. Като цяло, какво ще кажеш аз да ти стана новия приятел? Не се познаваме. Между другото, да, права си, така е. Напълно съм съгласен. И за това как става, разменяме си контакт, излизаме от непознати, ставаме познати. Секунда. Добре, ще чакам, няма проблеми. И точно когато всичко вървеше гладко и бях убеден, че ще взема номера, се случи това. Цяло, ето виж, нямам даже проблем да се изчакам, защото знам, че за хуите неща винаги се чака. Една свирка. И точно тук беше момента, когато си мислех, че всичко приключи. Какъв ти е номера? Обаче този печага спаси положението и разкара останалите. Заповядай. Супер. Анастасия, нали така? Да. И аз ще извъна, нали, за да си имаш и моя номер. Нали, все пак да не се притесняваш, че е някой непозната, готиния пич от НДК. И така, някой път Макдудълса мога да е с мене. Добре. Айде, приятно! Чао. Чао! Да, взех номера, брат.
Майко! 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 Escapoletta para Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol. 2-2. И аз взех номер. Да ти е гадно, да ти е гадно. Така че сега все едно започваме от начало. Рунд 2, приятели. Здравейте. Здрасти. На другата посока. Мишо съм аз. На другата посока. Удобно ли? Александре! Нещо важно ли вършите или просто си почивате? Пиваме. Дойдохте. Ще поговорим. Как минава днешния ви ден? Добре. Какво? Не, се излизали на двойна среща? Не. Това са ви приятелите, така ли? Да. Ама гаджетите? Да. Няма пръст на ръката, значи още има на къде се играе. Добре. Сериозно ли? Окей. Легнем. Много слабо това, бате. Много слабо. Стана ми малко тъпо как го отрязаха, затова реших да му дам втори шанс. Айде, ходим. Ah, shit. Here we go again. Здрасти. Бързаш ли за някъде? Много бързаш. За къде да ти помогна ли? Искаш ли да ти помогна с раницата? Сигурна ли си? Лек ден. 0 точки. Ардайте са. Прощавай! Преди да видиш как заговорих певицата Михаела Филева, искам да ти кажа нещо важно. През последните месеци работех върху програма, която има силата напълно да промени живота ти завинаги, да ти даде увереност, смелост и умения да заговаряш момичета, да си оговаряш срещи без абсолютно никакви проблеми и притеснения. Нарича се проект Аз 2.0. Виж какво казва един от клиентите ми. Имах тази слабост да комуникирам с хора, да не мога да ги поглеждам в очите и като цяло да не мога да кажа едно здравей. Наистина това ми промени живота. Заради неговата помощ и време, за това потърсете го и той винаги ще ви помогне. Местата са ограничени, след всеки трети цената се покачва, а само първите трима получават ексклузивен златен билет. Така че отиди на проектас.com или цъкни на първия линк в описанието под това видео. А сега да продължаваме с видеото. Бам! Прощай, иска да кажа, че ми грабна окото, как се казваш? Здрасти, Михайла, приятели. Здрасти, Джорджо съм аз. Приятели. Дай да те заведа да пиеме кафе нещо. Сега е точно правилният път! И аз хубав ден! И ето така се кани Михаела Филева на кафе, само дето не можахме да вземем номера. Нищо другия път. Щавай, иска да кажа, много ми харесва роклята ти. Благодаря. Как се казваш? Как ви сме да говоря с непознати, така че... Какво не те чух? Не те чух. Как ви сме да говоря с непознати? С непознати да не говориш? Виж са, първо сме непознати, после ставаме познати и така стават нещата, сещаш ли? Имам се приятели и освен това бързам. Ясно. Благодаря. Добре, просто много ми допадна и затова си викам, нали, си разменим контакт. Добър ден, но не благодаря. Добре, аз благодаря и аз. Чао, чао. Брат. И за мен точки. И резултата продължава да е 2-2. Моля да това не го пускате никъде, защото ще ви няма. осъдя. Добре. Благодаря. Хайде. И така, втория рунд е провал и за двамата. Да видим какво ще стане. Здрасти. Видях, че ядете нещо. Откъде си взехте? Какво беше? Понеже съм много гладен и... Горе-надолу с тази втората серия. Колко го оценяваш? 10. 10. Поръчвам много як аутфит. Да. Какво правите днеска? Обикаляте и хапвате. Ма, нали хабите тези калории? Нещо не искам ви обида, мисля много добре изглеждате и двете. Нали? Да. Дали може Инстаграм да взема? Аз имам приятел. И двете? Добре. Окей. В такъв случай... Имаш си приятел, така ли? Точно сега съм тук чакам и моят приятел си викам, че ти си за него, ама... За кой съм тогава? Може си за мен. Добре. Впрочем, малко си изцапала. Мисля, сигурно е бил много вкусен корндъка, да. Искаш ли салфетка? Да. Искаш ли салфетка? Не, мерси. Сигурно ли си? Моля? Не, сериозен съм. Стой. Не си се подигравам, наистина.
Заповядай. 3-2, трети рунд, побежда високия. Гледайте до края, защото в последния рунд направих нещо толкова невероятно, че високия каза. Не е нормален. Пред дъщеря й. Да. Дъщеря й беше там. Да бе, това беше. Да видим сега Джорджо Олди какво ще направи. Здрасти, как е? Добре. Видяхте, нали, на щанда и си викам, няма как, нали, да не дойда да те заговоря, защото после ще съжалявам, ще мисля какво би било. И затова си викам, дай директно да действам. Така, добре. Как се казваш? Надежда. Надежда? Много яко име. Здрасти. Аз съм Джорджо. Джордж? Джорджо. Надежда. Много готино име. Значи ти ще си моята Надежда. Така ли го реши? Еми да, като цяло, не знам, поне ми изглеждаш като човек, на който мога да се разчита. Благодаря. Потвърждаваш, така е. Добре, много изразително говориш, между другото. Наистина? Да. Благодаря. И как е на работа? Ами скучно. И затова викаш, о, супер, че Джорджо дойде да ме заговори, да ми оправи деня, да ми оправи живота. Чак така ли? Еми, така е. Много се хвалиш. Мисля, че е умерено. Но ето, това е някакъв знак. Ето, било ти е скучно, аз съм дошъл, съдбата, надеждата се обединили. Ти сам ли си? Като цяло чакам един приятел, обаче просто те видях си казвам. Gotta take the chance, you know. Добре, смело, оценявам. Аз затова предлагам да дадеш един телефонен номер и да правим нещо забавно. Като например. Като например, да я знам, правим един боулинг, примерно. Боулинг? Как ти се струва? Въобще не мога да играя боулинг. О, тък му ще научиш, е такова романтично, ще ти фана ръката, така ще обясня как става. Аз имам приятел. Така ли? Ема, виж са, пръста няма, нали? Рано ме е за пръстен. Еми, значи не е сериозно. Чува ли си поговорката не давай на приятеля ти да ти попречи да срещнеш своя мъж? Да, чувала съм няма. И ето я на практика. Не е правилно. Примерно ти сега, ако си имаш приятел, при някой се казва, като тебе дойде да заговори, тя си даде номера. Знаеш какво? Просто въпросът е, че с мене това не се получава. В смисъл? Кое не се получава? Еми, смисъл, щом момичето е с мен, не иска да си дава телефона на никой друг. Разбираш ли? Ако има логика, да е. В случая също не искам. Според мен щяхме да изглеждаме като готина двойка. Няма да сме и Ян. Точно. Ти си в черно, аз съм бял. Разговорът продължи още дълго време и след сумати опити да взема номера, накрая се случи това. Беше приятно. И на мен Надежда. Беше много приятно. Чао. Чао, чао. Да, точно така, нищо не взех. Бръв, 0 точки взех, така че сега резултата 3-2. Знаеш, момчето, днеска показвам книги на всички хубави хора. Вие хубави хора ли сте? Хубави хора сме. Аз си говорих, аз ми че направо вземах телефона, но... Еми да, и аз мислех, ама приятеля и... Прави всичко, което е приключих. приятел. Приятели, предатели, брато. Старт на трети рунд, време е високия. Здрасти. Видях ви от там и по принцип много ми хареса как изглеждате. Михаил съм аз. Много хубаво име. Мерси. Михаил. На къде си запътили? На някъде, да, малко се разхождате. Първо след така на почивка. Мисля, не се видите. Моля? Живеете си тук. Дали мога да ти взема някакъв контакт, телефонен номер? Инстаграм? Добре, може. Аз всъщност аз съм с много... Наскоро си този телефон и само телефонен номер мога да ти взема. Мисля, Инстаграм няма, не съм го инсталирал. От дома ли те? Да, окей. Гледам, че нямаш проблем. Да, реагираш така, значи да го проверя. Имам ли възможност? Добре. Радвам се, че си честна. Супер. Ади, нали така? Запълних. Много се радвам. Лек ден ви желая. Всичко хубаво. Чао, чао. И пак, много добре изглеждаш. Бате, много такова потръгна, ама добре. Та беше як. Сей номер? Да. Браво. Тя беше готова, what the fuck. И аз трябва сега да взема един номер, за да го догоня поне, така че да действаме. Пункт 4. Ред на джобния. Абе, какъв джоб е на Джорджо Олди? Мишо BBC. Йо, здрасти.
Между другото, вече тук за трети път поне се засичаме. Али? Да, това е съдба, със сигурност. Да, и като иска да кажа, че ми грабна вниманието, иска да се запознаем, как се казваш? Стефани, приятно ми е. Ти? Виктория, приятно ми е. Ами, като цяло, много ме кефи туалетът ти, доста си отива едно с друго, постарала си се, личи си. Да те попитам, да си разменим нещо контакт, да излезем на среща. Дай. Телефонче. Аз мисля, че нещо по-добро от среща е двойна среща. Помислите. Приятели ли сте? Ние сме най-добри приятели по принцип. Да, точно така. И той успя да се намърда тук. Нещата се наредиха. Да. Благодаря. И пак Стефан. Помнил съм. А ти мен, между другото, не ме пита даже как се казва. Мисля, че се представиш. Джорджо съм аз. Приятно ми е отново. Да го проверя ли? Да, Ето, нали, да ти звъна да взимаш все пак моя номер. И, нали, да не се чудиш после някой непознат звъни, нали, да се плашиш. Пиш, нали, готиния пич от центъра и така. Бъдещ съпруг, нещо толкова. И тъй като този висок хитрец успя да се намърда тук и да вземе номер, му го боря за рунд, което означава, че той приключи с неговите рундове, което прави резултата 7/4 за него. На мен ми остава един последен рунд, който, за да успея поне да изравна резултата, трябва да взема контакта поне на 2 или 3 момичета или да направя нещо още по-невероятно. Вижте! Здравейте, дами! Как сте днес? Исках да кажа, че сияете. Благодаря. Благодаря. Дайте да си разменим нещо контакт, да излезем, да се опознаем. Ние помислихме, че нещо ви снимат сега и така положително позитивна. Не, аз съм напълно искрен. Да. Маги от някъде, да, или нещо рекламираше го. Не, като цяло много ми допаднахте и реших да се запознаем. Еми, според мен е възрастово, може би с нея най-редно да се запознаеш. А ние така, може да сме ти майки. Така ли? Защо? Вие не сте ли сестри? Да, почти сестри, да. Приятно ни, иначе хубав ден. Мерси. Майя, сега благодаря. Александра за приятно ми, аз съм Джоджо. Ходиш и късмет. Не, просто чакам един приятел тук да дойде, обаче видях колко сияете и си казвам, няма как да не ви заговоря. Едни теми екзистенциални разискваме. Вие някакви сериозни философски теми, аз дойдох тук и... Ще правим ли среща или как? Не знам, ти сигурно си на 18. Не, по-голям съм. Към 30 съм. Дайте инстаграма с момчето си, извиняй, че мамях си неудобно ми. Аз като цяло искам да кажа, че ти ми грабна вниманието. С това синьо, като цяло... Не съм от Левски, но вече ще съм. Щом ти носиш синьо, вече съм. Да. И като цяло според мен добре изглежда така бяло с синьо. Да, нали? Бяло толкова харесвам, скоро мислехме да правим бяло парти. Като цяло съдба е. Да, така. Да. И сини очи. Да. Всичко е в тон. Значи мога да си разменим контакт. Да, може. Супер. Сигурно вас е имало с някой за това. Не, като цяло много ми допадна наистина. Да. Смисъл, телефон направо да пише? Да, директно на сериозните неща, нали така? Сериозните. Не, по-скоро и Инстаграм нещо. Инстаграм. Защото телефони, не знам. Вайбари. Защото аз съм доста сериозен момче и затова директно телефон, да покажа сериозни намерения. Много сте директни така от начало, още от първата секунда. Да се знае! Сигурно, да. Виж колко младо момче, виж колко директен. Да, директно. Само да питам отново как се казва, защото си загубих ума и гума. Майя, пчеличката Майя. Синята пчеличка Майя. Синята от всякъде. Коментирахме за това, да. Това е Фейсбука ли сега? Инстаграм е. Инстаграм. Как ми е мамо Инстаграм? Да, това съм аз, да. Супер. Ще ти пиша? Добре, ти си? Джоджо съм аз. Джоджо те видя, Джоджо, да. Това е Александър дъщеря. Приятно ми е. Отново. Да. И на нас ни беше много приятно, хубава вечер. Всичко добро ви желая. Ако това не заслужава един масивен, сочен, дебел subscribe, то не знам какво. За взимането на контакта на майката пред дъщеря и си давам 3 точки, което прави резултата равен 7/7. Да,
точно така, мога да си дам 3 точки, мое видео, мои правила. Но разбира се, няма как видеото така да приключи, защото трябва да има победител и губещ. Затова решихме да направим едни бързи дуспи. Тоест това какво означава, че се редуваме, докато един вземе контакт, а друг не успее. За да видим кой ще направи страшното наказание. Драматична музика. Дон-дон-дон-дон. Да, точно така. Но след разговори цял ден и висене на крак, умората започваше да си казва думата. И може да се каже, че хич не ни вървеше. Вие двете не сте близначки? Сериозно? Много си приличате между другото. Много суховати. Ого, с коженото яки как е? Много си стилна. Чакай, спри за малко, да се запознаем. Приятел. Здравейте, как сме? Тебе? Миш съм аз. Мариана. Приятно ми се запознавам. Какво правите? Чакате ли някой? Не. Мен? Говорите само. Добре. Дали не прекъсвам нещо важно? Не. Мога за малко да се включа. Исках да попитам, по принцип ви забелязах още оттам, но имах малко работа и да ти взема Инстаграм. Не може ли? Може. Да, благодаря много. И какво само си говорите? Не се... Нещо по-интересно? Има. Или те разговорите са достатъчно интересни? Супер. Радвам се тогава да си продължите разговора. Чао. Лека вечер. Това беше толкова пренасилено. Толкова се чувствам изнуден, че направо... И така Високи успя да вземе контакт, което означава, че ако се проваля, край. Всичко приключва и губя. Йо, здрасти, как е? Много готин туалет. Мерси. И очилата много допълват цялата визия. Как се казваш? Чакай, че тук Беатрис. Беатрис? Уникално име, много ми харесва. Благодаря. Много ми е приятно. Какво те води насам? Ами чакам един приятел. Един приятел? Да, ето го. Вие сте заедно ли? Да, здравей! Заговаряме разни хора. Вие сте заедно, така ли? Кой е той? Кой е? Кой са вас? Прави някакви схеми в TikTok. Какви схеми? Схеми в TikTok прави. Потамански схеми прави. Какви аз? Че ти съжеш. Не знам. Нямам представа. Да. Може, разбира се. И тук Високия се опита да ми помогне, като се престори на фен. И точно в този момент ми беше напълно ясно, че всичко приключи. Паси. И така, крайният резултат е 8 на 7 за Високия, което означава, че да, той печели, а аз губя. И е време аз да направя наказание. И защото те обожавам, скъпи зрители, реших да направя наказанието не един път, а цели 3 пъти за твое забавление. Прощайте, момичета. Стига, бе! Да, бе! Но преди това само набързо да кажа какъв беше смисъла и поуката от това видео. Да разберем дали ръстът оказва някакво влияние. Понякога може би да, изглеждаше качели Високия, взимаше номера доста по-лесно, без толкова да се старае, но може би имаше и доза късмет. Така че, казва ли ръста влияние? Може би да. Но истината е, че ръстът не е всичко. Най-важното е какво излъчваш и ти самия какво мислиш за себе си. Имаш ли тази вътрешна увереност, енергия и харизма, то нещата се получават. Без тях и 2 метра да си, пак ще чуваш не. Затова не позволявай комплексите да те спират. Излез навън, опитай, приеми отказите и продължи напред. Не позволявай на обществото да ти каже, че ти не ставаш. Напротив, имай смелостта да покажеш твоята най-истинска, автентична версия, защото тя е уникална и неповторима. Ако искаш аз да ти помогна да изградиш тази вътрешна увереност и харизма, да можеш така да заговаряш момичета, да завързваш нови приятелства и тотално да трансформираш живота си, проект Аз 2.0, линк в описанието, докато все още има свободни места. А сега е време за наказанието. Насладете се! Прощайте, момичета, искам да споделя с вас най-уникалната новина. Току-що ми звъннаха и разбрах за нея, не мога да повярвам. Сестра ми е бременна. Супер. Ще ставам баща. Много съм радостен. Исках просто да го споделя със света. Това съм го чувала вече, да. Ма при мен е реалност. Ако искаш да ти покажа, ако не вярваш. Ало? Стига, бе! Верно ли? Сестра ми е бременна! Леле, ще ставам баща! Майко, ще ставам баща! Леле!
Леле! Yes! Yes! Ало? Да? Да, бе. Да, бе! Сестра ми е бременна! Леле, ще ставам баща! Не мога да повярвам! Yes! Yes! Щом си изгледал видеото до тук, значи си абсолютна легенда. Subscribe за и ще се видим в следващия Бенга. Леле, много ви благодаря! Това заснехме ли го?